Казвам се Стефанка и съм творец. Избрах това пространство да ви кажа няколко думи за себе си и за това, което съм сътворила. В родния ми град има една арт-книжарничка. Какво по-подходящо място от това да споделя с вас моето творчество точно тук. Арт-книжарница Хармония е в родния ми град Бургас и мястото и пространството, което предлагат моите книги. Тук ми подадоха разказа, за което сърдечно благодаря. Казвам се Стефанка, както вече казах, използвам своя псевдоним Творчески Стефания, за да ви разкажа в първия си роман една истинска история за круизно пътешествие на Мария, която освен че пътува със своята приятелка на своята мечтано пътешествие през Рим, мистична Казабланка и приказна Барселона, тя пътува душата си назад във времето и напред, за да открие уроците и онзи път, онзи шепот да чуе на душата си. Книгата е с 12 глави, всяка от тях започва с моя мисъл и стихотворение, за да ни въведе в историята. А тази прекрасна корица е от една приказна стела, на която благодаря сърдечно. Имам още две книжки, които ще ви представя също. Това е първата ми, Пътят на душата, стихосбирка, която е една моя сбъдната мечта, защото се доверих на интуицията си и споделих тук всичко, което аз пиша от 15 годишна. Втората ми книга, съвсем естествено, е Пътя на душата продължава. Тя е както сборник от стихотворения, така и корица номер 2 е сборник от разкази за свети места в България. Преподобна Стойна, побити камъни, Рилски езера, едно пътешествие през нашата прекрасна родина. Това е от мен. Бъдете здрави! Благодаря!